Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа дрехите си на Виолета. Ето, тази тениска е с къс ръкав. Тя ми беше първата от Стара Загора. Ето я отзад. Следващата ми е пак с къс ръкав, пак на Виолета. Отзад е бяла. Следващата ми тениска на Виолета е за зимата, защото е от вълна и топли. Ето я. Това бяха дрехите ми на Виолета. Благодаря ви, че гледате видеоклипа. Който го гледа, много ме